Децата пристигнаха с 2 автобуса. Семействата се струпаха пред вратите още преди машините да спрат. Имаше много целувки, сълзи и неизречени думи. Трагична случайност, нелепа смърт или нещастен случай. Ето как някои от родителите коментираха тежки инцидент с 15-годишната Едит Симеонова. Какво да ви кажа? Просто нелеп случай, трагедия. Лично аз смятам, че персонална вина няма. Просто една нелепа случайност. Нито едно от децата не пожела да разкаже какво се е случило. Част от тях вече са дали показания пред полицията. Разпитани са и педагозите, придружавали групата в Созопол. Тя е сборна от няколко училища в Кърджали. Вчера морето е било бурно, децата не са можели да идат на плаж и затова решили да посетят Созопол. След като разгледали историческите забележителности, няколко момичета отишли да си купуват сувенири. 5 от тях се отделили от групата и решили да се снимат на стръмните скали. Детска безразсъдност, може би стремеж да се направят по-екстремни снимки. Какво да ви кажа? Родителите на удавеното дете и двамата медици от Крумовград са се видели с педагозите, но вместо обвинение поднесли своите извинения за безразсъдното поведение на дъщеря си. Въпреки това учителите търсят вината и в себе си. Вероятно имам, доколкото че трябва да ги водя за ръка, може би. Макар че те са на години, когато днешните младежи трудно можеш дори под строй да ги водиш, където и да било. Това е поредният трагичен случай с дете от Крумовград, след като преди 2 години 3 деца загинаха от взрив на противотанкова мина.